гей. Ти па си голям гей. Локи. Лока. Първо с Пит. Yes. Марти? Браво. Дефана се. След така ще го става. Иначе го минах. Това там просто ще ме подхода нагоре и съм го минал. Ама Вики, ти това ако го клипнеш, нали трябва да го клипнеш или ти няма да го ползваш? Верно. Айде бе. Yes. Ама иначе ти сега се чува